When you say you love me, I love you more. Действаме по задачите. Пробвам някакви хора. Брат му на коси и Литка. Яни предлага. Не, аз майка предлага, аз се предупредих. Да отида на един спа център, обаче нали знаете, ние сме в Германия. Само да обясня накратко какво случва в спа центровете в Германия, забранено е да си испански. Луиза, which we are waiting for your YouTube channel. Чакаме Луиза да пусне YouTube канал. Газали, which is already YouTube star. Yeah, I would but she needs a little more subscribers. Sara, which I don't think she understands much of social media, but she wants my Instagram is super cool. Okay, but she really wants me to post in English, so може би ще трябва да кача някакво видео на английски. Yes, we are always watching her videos and we're not understanding a word and we really, really want to know what she's talking about because she's so cool. Only if she's nice cool, to us, so. Not if she ditches my Instagram. I'm nice. I'm nice. Тук е, Румане! Значи, само Румен може да вземе под наем кола, която е Шевролет. Шевролет и то Кабрио. Кабрио. А, така да е. Имам предвид Кабрио, аз покажах. Добре, де. Чакай, искаш да ви снимам? BMW Cabrio. Оле, Боже! Литка бандитка. Яни. Сана. Яни Шибар. Соня. Соня, я се обърни към камерата. Майката на Коси и на Яни. О, Румка! Това с моята си кърва, кажи. Внимавай! Това с моята си кърва. Моята майка от страна на баща, от страна на мъжа ми. Mother-in-law, свекърва. Да видим, да. Вау! Да, почнах да снимам, защото... О! О, сега поне не духа толкова много. Много красивичко. Трябва да гледам, значи, Мисия Лондон, така ли? Не, не съм! Загледал се, не съм! Гледал си Yes Man. Yes Man съм гледала, да, ама той е на този Джим Кери. Да, да, него съм гледала. О, Yes! О! Пълна симетрия ли? Е, ако имах дрон, аз не съм го взела, щяхме да снимаме. Голям съм сталкър, какво да направя? Кое? Камерката ли? Запазваме моменти и спомени. Ох, абсолютно нищо не ни остава, освен да обиколим Мюнхен, да намерим място за вечеря и някакви такива неща. Трябва да намеря къде са всички, защото аз ги загубих, докато седях и си правих снимки. Но, дори да не ги намеря, е така ще се разхождам сама, защото то се е видял. Йо, бе, Джуджу! Къде си? О, кумаличка! Абе, много си готин! Влюбих се. Влюбих се в това куче. Рана топчета. Обаче, имам някакви спомени, че като деца играхме на някакви топчета, обаче ми се струва, че тази е малко по-различна, защото са по-големи. А може и превият да са същите, не знам. Чакай сега да видим дали тя ще улучи. Давай, давай, мацка, давай! Йей, улучи! Ама дали взима точки, т.е. дали това трябваше да се случи? Odeon's Platz. Чак малко. Как беше? Odeon's Platz. Ето, това е Odeon's Platz. Добре, обаче йогата позиция. Е, тя ще направи сега! Литка, вау! Йога! Уникална си! И лъва как те закриля. О, so cute! Насоки на Литка да я снимам при лъва и гледай какво става. Единия лъв, една мацка, другия лъв, друга мацка. Значи... Едва се казва инфлуенсър. Как се кажем? Мариан Плац. Да, Мариан. Мариан Плац. Ще ги науча, а? Мариан Плац. Мариан Плац. Мариан Плац. Мариан Плац. Това е много яко.
тук можеш да си вземеш турбичка за кучето, за да му събереш, как се казва... Акото. Не, акото ми изпражненията. Са ретро тези колела, много ме кефят, леле. Еми, ресторанта, в който седем, се казва Дева. Дева. So, tell me the name of your aunt. Diva. Diva. And what time, when did you open this place? That was 24 years ago. 24 years ago? March 19. Wow, this is amazing. Wow, thank you so much. Hi! We like very much the food. Yeah, the food is wonderful. Thank you so much. You all were amazing. Преди малко ядохме в този индийски ресторант зад мене. Ето. Казва се Диба, което ние го прочесваме първо Деба. Това, което ме изкъпи супер много, беше колко любезни и учтиви бяха всички в ресторанта. Оказва се, че семейен ресторант, който работи 24 години. А, чао, Литка! Чао! Литка тръгва. И работи от 24 години и Чичото е кръстил ресторанта на своята съпруга Диба. Племенника им работеше там и неговия баща въобще беше много... И всички бях толкова смихнати и храната беше много вкусна. Румене, дай малко газ. Чао! Мисля да си направя един басейн и една сауна. Няма да взимам камерата с мен. И... Ще видим. Мога да гледам малко филми или YouTube. Когато ти се медитира и си навън и няма къде да медитираш, това, което ние направихме, влязохме в една църква католическа и седнахме да медитираме на пейките. Опа, някой май ми звъни. Тук съм след басейн и сауна и гледам много яки неща на компютъра, като видеото за следващата неделя. Много кефи. Лично мен сега не знам. Добро утро! Днес трябва да се връщам в София, но полета ми е доста късно. 8 часа. Денят започва добре. Изкъпах се. Не бе, аз се къпа често. Не е така да кажеш, че не се къпя. Мисля, че съм доста сладка. Мисля, че съм сладка. Тоест, нали, имам хубаво мнение за себе си. Да тръгваме! Ти са толкова тежки, че едва му се отварят. Ето. Вървя през парка, за да отида в центъра на града. Някъде, не знам. Няма представа. Сложих адреса в GPS-а, който Яни ми каза. И е така, 27 минути. Така че 27 минути сама в парка с GPS-а, телефона, откъде е, камерата. Поне слънчицето изгря. Много е красиво. Парка е много поддържан. Чай с мен те имаме. Тук на летището в Мюнхен има кабинки, в които можеш да си купиш стая. Ето тази стая в момента е заета. Ето така изглеждат стаите. You are going to sleep? No. No, I was just checking it. No. Yeah, same. It's a bit expensive. Oh. Yeah. But it seemed like a good idea. Yeah, it's pretty cool. But if you actually want to stay here, you know, for a night, it costs you 85 euros for 7 hours. В момента сме на летището в Мюнхен и чакаме да дойде време да скочим на нашия самолет за София. Полета ни ще излети със закъснение към колко минути, към 50. Чакам си куфара. Някой друг също не е търпелив. Вече съм си вкъщи. Да, тук има някакви дрехи, пак.
Този влог от Мюнхен, не знам как ще се получи. Това, което искам да кажа, е следното. Благодаря, че гледаш моите видеа. Надявам се да ти харесват. Ако ти харесват, натисни палец нагоре. Задължително коментирай нещо, кажи нещо, сподели нещо, абонирай се за моя YouTube канал. И да, искам да правя някакви нови интересни неща. В смисъл, започвам да имам нови идеи. Нещо оригинално.